Здравейте! Производството на зеленчуци в България мисия невъзможна. Ето, това е документацията. Да извадиме документи за сондажи за напояване. Абсолютно мисия невъзможна, защото така е направено, че нашите власти имащи това нещо са го подготвили още 2011 година. Сега с запознаването много добре с документите, с законите, виждаме едно координирано действие между разграбването, опустошаването на нашата напоителна система на България и законите, които са подадени, за да могат да се направят. Ето ги законите от 2011 година. Точно тогава Георги Харизанов и Бойко Борисов започнаха да унищожават напоителни системи. И те го направиха. Унищожиха нашите напоителни системи напълно. С законите, които си прокараха, направиха така, че нито един земеделец да не може да напоява. Ето, как го направиха? Ето, вижте. Това са ли документите за разрешителни за сондажите. Това е нашия специалист, Елица. Здравейте, казвам се Елица Иванова, служител съм във фирма Агробел. Накратко ще запозная хората с самата процедура по издаване на разрешително. Тя започва с изграждане на проект за сондажен кладенец. След това подаване на инвестиционно заявление до РИОСВ. Ако се прецени от тях, че е необходимо да се направи оценка на въздействието върху околната среда, самата процедура е доста тежка, продължителна във времето, отнема поне 3-4 месеца по отношение на организацията, тъй като това нещо е съпътствано с обществено обсъждане, с запознаване на обществеността, с съответните събирания, гласувания, което действително е много дълго във времето. Отделно, самата регистрация на кладенците също е една много тежка и скъпа процедура. Това е едно заявление за регистрация на сондажен кладенец. Там документите, които се искат, са страшно много и наистина много скъпи, като например искат пълен химичен анализ на водовземните води по всички показатели. Защо водите за напояване се третират като води за питейно-битови нужди? Това не е необходимо. Колко струва? Около 2000 лева. Последните цени, които като оферта ни бяха предоставени, около 2000 лева. Лабораториите също са техни, на власт имащите фирмите. От коя година са тези документи? Значи, започнали сме да действаме от 2014 година и до момента мога да ви кажа, че не сме и на половината свършена работа. Много тежка, тромава, скъпа процедура, която изисква наистина голям ресурс от хора, специалисти, които да дойдат да вземат проби. Много скъпа и тегава. Но по отношението на това, което каза и Павел Стоименов, че иска да се съсипе земеделието, ето от наръчника, чета дословно, от наръчника за директни плащания за 25-та година, за поливни площи, на които се отглеждат зеленчукови култури, трябва да се представи разрешително за водовземане или за ползване на воден обект, съгласно Закона за водите. Не го чета дословно. В общи линии стана ясно на хората, че за да можеш да отглеждаш зеленчуци, да можеш да получаваш субсидия, трябва да имаш разрешително за водовземане. Няма как да стане при тази тежка процедура по регистрация. И едно по регистрация на кладенците и оттам нататъка тежка процедура по получаване на разрешително за водовземане. Някой, ако дръзне да наруши законите на Бойко Борисов и законите на Харизанов, бих казал, че той е престъпник, защото той е осъден за разграбването на напоителни системи, но той е дясната ръка на Бойко Борисов, те са се извадили, те са се направили закон. Ето го закона. Това е член 353ж от Наказателния кодекс, който влиза в сила от 27.5.2011 година. Запомнете, 2011 тогава година. започна разграбването на напоителни системи. Който гласи, който в нарушение на закон изгради водовземно съоръжение или съоръжение за използване на подвърхностни или подземни води,
се наказва с лишаване от свобода до 2 години и глоба от 5000 до 15 000 лева. Лишаване от свобода. Кой нормален земеделски производител, нормален човечец ще тръгне да иска да го съдат? Вижте какви неща безсмислени са направили нашите властимащи. Докато виждаме нашите колеги тук от среща в Румъния, как напояват и как инвестират само в напояване. Но тези, които разрушиха напоителни системи, те в момента си гласуват 1,5 милиарда от нашия бюджет да мине през напоителни системи, които разрушиха, за да могат да ги възстановяват. Същите тези канали и помпени станции, които разрушиха, сега същите тези хора искат да ги възстановяват. Не искат да възстановяват нищо. Просто искат да откраднат парите. Затова ние казваме стоп на това безумие и трябва по съвсем нов начин да продължим напред. Така е. Ние вече сме унищожени. 85% от картофите са внос. Зеленчуците, другите 80% внос. Животновъдите, виждам, че ги убиват. Видяхте всички, че ги убиват. Продължават да ги убиват животновъдите. Без вода няма живот. Господа, време е за промяна на всичко това нещо. Събудете се!